Здравейте хора, Тошик Стрим и сега се правим футболно шише. Така, преди да го почнем ще обясня правилата. Така, що спряха сега, аз ще снимам. Така, да видим правилата, защото аз не ги разбрах. Добре, значи някой иска камък за въртел, кой прави ще върти шишето. И който го посочи... После тая кой ще върти шишето? Да. Който го посочи на шишето, той ще трябва да прави чалендж. Другият трябва да измисли предизвикателство, зависимо от трудно ли е или не, просто трябва... Да го направи. Да, трябва да го направи. Има по, айде да речем 5 опита и трябва да го успее. Ако не направи, трябва да направи нещо гадно. Много гадно. Ако успее, пак преминаваме напред. Да. И сега ще видим. Да. Айде, казваме се. Не, то не е след това. Даже ти давам ти да въртиш, защото ти си ютубъра. Еми, наново дай. Капачката да посоча кой ще прави. Аз ще правя чалендж. Той ми каза какъв ще е. Бе, аре да дойде, ела. Ти колко гадно като се минава. Да видим какъв чалендж ще ми измисли той е Extreme BG. Или a.k.a. Йордан Христов. Лайк. Ето. Така. Аре без вратари чаленджи, защото няма кой да снима. Трябва да държиш две нишки. Две нишки. Как така? Дай. Айде да пробвам, защото да правя леко. Какви нишките гонят по тебе? Ония двете. Там. Чантички. Първо. Двете си, Значи с двете нишки и просто обикалям няколко пъти. Трябва да ги заобиколиш, защото е много бърз спринт. Аре, без тия нишки. И после да вкарам Да. Още малко.